Здравейте, приятели! Днес ще правим байкчек на новата Drag C2. Дошли сме в Елин Пелин на Pump Track, за да може да я тестваме, да разгледаме частите и да се получи един доста интересен клип. И така, приятели, нека започнем с байкчека. В принцип това е държам колело и няма какво да се прави много голям байкчек, защото няма скорости, има само една спирачка. От към части е бедно, но все пак това е държам колело. Но нека започнем. Кормилото е Столт. Лапата е Кокс, нали, естествено. Кормилото е 800 мм. Каплите са на Новатек, нали, главините Новатек. 26 цола, перфектни са за дърджъмп. Вилката е RST 100 мм, отново само за дърджъмп. Имаме си тяхната седалка на Кокс, която е от много години и е доста яка, аз като бях малък. Много и се кефих. Гумите са шлаубе. С флат педали го караме, защото дърджъмпа не може да се кара с клипс. Беше малко сложно, докато свикна да карам флат педали. Но и с това се свиква. Може да видите боята на колелото. Каква е преливаща, понеже не знам колко се вижда, понеже е вечер и е много яка. Особено когато нагрее слънцето, колелото става направо златно. И самият байкчек на това колело, както се казва, е готов. Обаче сега може да правим тестове, някакви трикове да се пробвам да направя с него. Аз съм карал един-два пъти и сега ще разберем какво съм научил. Така, приятели, направих няколко обиколки, за грея малко, защото вънка между другото е 11 часа. То е тъмно, обаче 11 вечерта. И е малко хладно. Направих няколко обиколки. Каска задължително. Без каска не трябва да се кара колело. И сега ще направя една обиколка. Видите как изглежда. Ще направя само външната линия, защото вътрешната нещо няма кефи. Не, малкото измислено, поне според мен. Нека има хейт в коментарите. И да почвам да направим една обиколка. Сега, преди да направим една обиколка, нищо няма да правим, не се надявайте. Просто и засиля. Ще направим обиколка отвънка. Оператора да снима. Така, това беше една обиколка отвън. Трябва да се науча днес да направя 360. Така, сега направихме обиколката, това видяхте, ако не сте видяли лошо. Са пробвам 180, нали? То е ясно 180. Би трябвало повечето от байкерите да могат, трябва да вършим обратната паста. Обаче 180 да продължим. Де да снимаш? Де спираш да снимаш? Така, трябва да засилвам колко знам. Оп, малко назад, оп. Това беше само 180. Сега ще пробвам 180. Оп. Това вече се получи. Е така, приятели. Къде е камерамена? Че в момента не снимаш? Снимам. Теле? Да. Къде е камерамена? Просто е много чул. Някой друго съм вил в 11 часа да снимем на Елин Пелин. То реално снимаме в толкова заради мен. Да, защото все пак беше на 3 тренировки. Ама нали, все пак той е камерамен, ама трябва да се внимава с него, ще е тегъв. Аз зато и така преценям горе пред камерата и почвам да направя него една обиколка. И сега се пробвам няколко пъти. Почвам няколко пъти от там засиля. Чакай, че не снимам. От там засиля, хоп. От тук да го мина на меню, да продължа и да скоча там. Така че да, после пробвам 360. Добре, сега се получи. Почти на коса на фана скока. Че не ми стяна засилката. Сега ще се пробваме 360. Просто 360. Е така, да видим дали ще стане. Засилката и така. Ще ма за тея. Снимаш, нали? Ага.
Добре, това сега се получи. 300, не 360. Обаче нещо днес не ми върви. В принцип го правя. Днеска не върви нещо. Сега е тук. Се пробвам. От ей там да дойда. И тук и да се продължа нататък. Подобно 360. Така, приятели, с камерамена решихме да ми засичаме обиколка отвън. Ако вие сте засичали, напишете в коментарите за колко време я правите. Да вметна, между другото, ако не сте забелязали, използвам продукти на Endurance, защото им се доверявам, дават ми възстановяването, което ми трябва и енергията по време на тренировка. Ако вие искате винаги да сте пълноценни, влезте в сайта на Endurance и използвайте промокод Иван10, за да спестите 10% от вашата поръчка. С колко време? Така, 14:70. Който следващия време, нека да отбележи колко го е направил. Къде, приятели, камерамена кара. Добре. Това е най-бързия BG състезател от колезачите. Най-бързия колезач. Не, нищо не казах, пълна глупост. Натисни малко! Дай! Да. А те трудно е. Къде? За много са сили хубаво. Не става. Какво ти е мнението за колелото? Колелото е добре, ма ти го правиш да изглежда лесно. Той твоето жужица изглежда лесно, ама... Знам, ма е удобно. Купете си такова колело. А така... Айде, чао. Така, приятели, вече сме почти към края на клипа и от завоя там ще изляза и от този завой ще скоча напред и стане като скок с потувка. Така че гледайте. Сега, сега ще скочим от ей тук насам, после от тук през тази звълбуна и влизаме във вътрешния кръг. Така, приятели, спряха тока. Мислихме, че е денонощно. Спряха тока. И сега какво останахме да идем закуски, кифли с шоколад. Така че чуем с камерамена.